Ей, няма ли най-накрая някой клиент да влезе в този ресторант? Вече втори ден никой не е влизал. Добър ден! Добър ден! Заповядайте! Мерси! Заповядайте, заповядайте! Мерси. Седнете! Много сте добре любезен. Дошъл в нашия ресторант! Да, много сте любезен! Е, как? Заповядайте! И продължавате да сте любезен! Разбира се! Добре! Седнете, седнете! Мерси, що? Да няма нещо? Габът, моля ви се! Моля ви се! Да, да не ми дръпнете стола като няма! Да. Как? Добре, благодаря. Да, не знам, много така изискано. Добър ден! Опа! Чапичка имам. Няма проблем, оставете я. Ето ви нашето меню. Мерси, благодаря. Така, какво ще поръчате? И чакате, не съм отворил още. Да? Много скъпо, какви сте цени? Скъпо е, но това е... Вие не плащате само храната. Това е комплексна цена. Разбирате ли? Тя включва всичко. Обслужването, обстановката, храната, всичко. Ами тогава, ако се поръчам паржола... Да, разбира се. Но без гарнитура, може ли да свалите цената? Паржола без гарнитура, дали ще свалите цената? Ами добре, може. Ще свалим с 10 лева. Колко? С 10 лева. Но това е защото сте ни първият клиент. Отивам да поръчам паржолата. Чакайте. Щом цената е комплексна, както казвате, ако не ям с прибори, ще свалите ли още от цената? С пръсти ли ще едете? Не, аз си нося. Прибори. Мои прибори, да. Гледай, ами, добре. Добре. Ето, махаме вашите прибори, да. Добре. Ще свалим още с минус 8 лева. Минус 8 лева, да. Но само защото сте ни първият клиент. Сега ще донеса пържолката. Чакайте. Щом като съм толкова важен, така като вие първи клиент, ако не ям от вашата чиния, използвам моя чиния, ето моя чиния, ако използвам, това ще свали ли още от цената или да не я слагам? Ще свали ли от цената? Ами, то има логика. Ами, ще свалим цената още минус 5 лева. Сега ще ви донеса пържолката. Чакайте момент. Чакайте какво? Аз ако отида сам да си я взема пържолата... Моля? Това би трябвало още да свали цената, нали? Ами, да, добре. Да, ще взема сам пържолата. Да вземите, чакайте малко. Ще свалим още с минус 5 лева. Ама, тя още не е готова пържолата, господине. Ето това е вече следващия ми въпрос. Ако използвам мой собствен котлон... Ето аз го имам, той тук малко тежи. Аз ви казах, чанта имам. Ако използвам мой собствен котлон, това ще свали ли още от цената? Аз готвам пържолата. Има логика. Малко е китайски, ама върши работа. Още минус 5 лева. Добре, отивам да си направя пържолата, а вие ме чакайте тук. Не се хабете, седите си така, да. Стойте, аз сега ще изпека. Как стана тази работа? Ето, изпекох я. Заповядайте, елате. Стойте. Седнете вие, къде ще седнете? Не, аз ще седна. Вижте, добре, че повдигнате въпроса, кой къде ще седне. Ако не използвам вашата маса, а ям на земята, това би трябвало да ми свали още от цената, нали? Нали? За логика говорим. Има логика, да. Има логика, нали? Още минус 10 лева. О, чудесно. Ще седна на земята, не е ми. И още нещо да ви питам. Само да попитам. Това е само въпрос. Ами, колко излиза сметката ми до този момент? Ами, един момент да сметна. Да? Колко е сметката до този момент? Чакайте, то сега какво излиза? Кой излиза, да. Излиза, че аз трябва да издам 20 лева. Еми, щом трябва? Кой съм пък аз да се дърпам? Все пак съм ви първият клиент, нали така? Да. Има логика, да. Има логика. Чакайте малко. Ако не изям аз пържолата, а вие я дам вие да изядете, тогава колко ще има да ми давате? Ох, майчите. Ако направим това нещо. Колко ще има да ми давате тогава? Момент да сметна. Колко ще ми давате? 50 лева. Така ли? Има логика, нали? Има логика, да. Кофтия, ма има логика, нали, за вас. Добре, ами ще може ли тогава да оправим сметката, че ще приключвам? Да оправим сметката. Заповядайте. Да. Ето ви 50 лева. Мерси много.
Благодарим много. И пак да дойдете в нашия ресторан. Довиждане. Пак да дойдете.